И какво става, хора? Аз съм X-Baxter и това е втори епизод от поредицата на Cooks are Delicious, която започнах в новия ми канал. Вие знаете, че вече спрях да снимам още от предишния клип. Казах, че няма да снимам вече в предния ми канал. Само клипове, които са до 15 минути, защото баннаха те да се каже заради копирайт. Там да видите. И вече тук ще качвам най-вече, по-скоро. Следете и двата канала, но тук ще качвам най-вече новите ми клипове. Днес реших да снимам втори епизод. Има малко време. За последно бяхме започнали нашата кариера. Сега в момента виждам, че имаме 2400 приблизително долара. Сещам се, че какво се сещам, виждам, че сме купили бира, картофи, риба, обаче рибата има рулци, картофите и трябва да си закупим, не знам какво ще да купувам в предния епизод, вече забравих. Две нови храни, за да, или поне една, за да можем да започнем нашия нов ден. Какво мога да купим? Бирата сме апгрейднали, като гледам. Можем да си купим... Ще купим корндог. Предпочитам го обяд, когато е през деня. Семпла храна, да ще купим един корндог, да не го пари. И за други имаме пари, но искам да купя две храни. И също така сладолет. Не, няма за сладолет. Пилишката пашова. Да, ще я купим нея. Децата не харесват, здравословно. Но тя има рулт, както и корнбака. Храните са хубави, които нямат рулт. Те са, като например бирата, вече сме я купили. Друго. Бирата, сладоледа, това не знам колко е супата, но аз не знам дали сме си купили от Equipment. Можем да правим така. И така започва нашия нов ден, да не губим повече време. Първо да си направим YouTube. Пашолката. Не корнбака. Пашолката и диврейц пак. И започваме нашия нов ден. Битичка. И да ви напомня пак, че скоро да очаквате нашия загадъчен мултиплеер с Racer, който нещо последно време не знам. Нещо последно време няма много време да снимаме и пък мислим да правим мултиплеер на някаква игра. Не знам дали ще е Minecraft, защото просто е специално за мен не знам, някакво банално. Да напомня да се абонирате, да дайте определен за клипа. Да пишете в коментарите дали искате да продължа тази поредица. Аз също в предния бях казал. Играя отново също така да кажа играта без звук, защото дори до края да е намалена почти пак в клипа се чува супер силно, а гласа ми почти не се чува от музиката на играта. И Rush Hour отново.
освен след явно обедна почивка, така. Аз бях казал, че имаме също така и други започнати периоди в ТСК, които съм развил повече, но искам да снимам една определена, която се развива постепенно. Какво да кажа? И така, много тишина, защото не сещам нищо в момента. Много бързо ли ме какво става? Аз мога да смогна и нещо не ги приемат. Са хвалили, аз не знам. Или бъркам колко пъти. Защото трябва пържолата да се чукне точно 6 пъти с това чук. Тук спях никога да ги слаша, не сме. О, не сме. Научни ги. Аз между другото сега тази игра не съм играл поне седмица и нещо и пак малко съм завзял паразната. И поръчките ми нещо ми биват. Малко се излагам тук, ма както и да е. Пажолка. Бира, не, вижте, бирата е много стоп, постоянно се поръчва пълни туалетници. $2 бонуси дадаха. Но бирата просто е явно много важно. Трябва само ние да апгрейдваме и ще стопа. Ето и на всяка дрънга ще бъкшиш пич. Пичка горчица. Пак пържола. Туалетници пак за дръсти. Не знам, аз тази игра горе-долу ма кефи, нали, не е като така някой CSGO, както примерно Рейса за Репир. Нали, така е, шкайте бах постъпя, трябва, не знае какво да играе, не знам какво, но просто, не знам, имам по-различен вкус към нещата. Отличавам се от останалите, които Лига, CS, които играят различни. Така, ще ли чакаме. Но не знам, играта си ма кефи. Аз начинях да започна да снимам на нея. Аз съм закупил. Естествено, Steam, което е лично наказал. И ще стана пържолата. И не знам, мисля да правя малко по-кратки, които вече не са чак 20 минути, примерно 15. Че да мога да и качвам в другия ми канал, който не знам дали се още да изоставя, но се колебая. Ако клипа е по-кратък, ще кача в него канал. Ако е по-дълъг, в другия ми канал. Така се налага просто. Ей, аз пък обърках единицата на двойката. И много единица. Вече 8 часа, корнига постървам пак. Корнига по вечер започва. И мисля, чакат свършат това да излезе, защото не искам да правя пак за много дълги типове. Не, по един ден не е. Не знам, до 5 дали ще са. Може да са кратки, но все пак да има нещо там. Да се гледа.
масло. Сега този епизод не знам колко е станал дълъг, може би 10-15 минути и най-вероятно ще го кача в канала ми на Father John Conte. Сега голямо раздвоение направих с тези канали и деня приключи, 13 направи на едно комбо, ето това са отразява, когато не си играл. Една лоша поръчка, недобре направени 9, перфектни 45. Негативизъм, те да го кажа, 50% позитивизъм, 20,5% чакат някой учен така. 8 тони сме изчистили, 12 сме измили, 5 турбин сме свърлили, прихода е $32 за деня и 55 сме обслужили. И това е, имаме още да изпълним 3 квеста, за да направим едно звезден ресторант с една звезда. Да направим от 16 дни ни остават да работим, да направим да имаме инспекция, която инспекторите да са доволни, когато да инспектират ресторанта. И така нататък. Аз падах подробности. Някакъв меседж с weather alert. Така. Център касаня и гледам. И това ми са да е хора.